Това, което се случи на националния стадион, не бе изненада. Очаквахме го. Таехме надеждата, че ще бъдем свидетели на развенчаването на един мит, на детронирането на един супертим. И с тази надежда живеехме още от Амстердам. Ние знаехме, че в София ще ни бъде по-трудно. Освен това, трябваше да преодоляваме и психическата бариера Аякс. И сега, като анализираме победата на армейските спортисти, ние се питаме кое в последна сметка се оказа решаващо. Насреща бе отбор, съставен от звезди, които блестяха в едно, и в това бе и тяхната сила. Нужен бе кураж, вяра в силите и едно непреодолимо желание за победа. И това пролича още в първите минути. На терена се водеше безкомпромисна борба за всяка топка с всички сили. Първото полувреме бе драматично, най-вече с психологическия двубой между двата съперника. Едните вярваха в своята непобедимост, а за другите нямаше друг изход, освен победата. А нима е имало случай еталонът на съвременния футбол Аякс да не отбележи гол на чужд терен. И това решаваше всичко. Но прогнозите са едно, а реалността друга. И това най-вече го почувстваха звездите от Аякс. Те имаха срещу себе си отлични изпълнители, които показаха най-положителните страни на българския футбол. Неговият реализъм, изразен в точната преценка на съотношението на силите. Търсенето на най-рационални ходове, отлична организация на играта, всеотдайност и мъжество. И всичко това се сля в едно себеотдаване, което не се случва често на футболните терени. Противникът бе депресиран от ярко изразената воля за победа. Холандците загубиха психологическия двубой. И мощният щурм на армейците възстанови справедливостта. 1-0. Марашлиев завърши неотразимата атака в последните минути на срещата. Резултатът от Амстердам и София бе изравнен. 1-1. Сега всичко започваше от начало. Предстоеха две продължения по 15 минути. И може би това беше върхът на този двубой. На изпитание се подлагаше всичко. Майсторството, тактическата мисъл, физическата подготовка. Първите 15 минути бяха подготовка към последния щурм, но примирие на терена нямаше. Холандците даваха всичко, на което са способни. Това не беше двубой само за престиж. Останаха последните 15 минути. Последен шанс. Настъпиха драматични минути за армейския отбор. Вратарят Филипов бе контузен. Професионалистите от Аякс добре си бяха направили сметката. Но те пропуснаха най-важното обстоятелство. Патриотизмът на българите. И армейците го показаха така, както не го бяхме виждали години наред по нашите стадиони. Неминуемото трябваше да стане. Светкавичен удар и надеждата стана реалност. 2-0. Изпълнител бе младият Михайлов. Не, това не е сензация. Аякс е елиминиран с общ резултат 2-1. Супертимът на Европа и света след 120 минутна борба
трябваше да преклони глава пред непримиримостта и волята за победа на футболистите от ЦСКА Септемврийско знаме, пред силата и могъществото на българския дух. Честита победа, армейци!